Днес ще ви покажа как да бъгнете хагилоги, като да вървите с едно до задника му, така че... Опа, избърках копчето. Искам да цъкна така. И така чухте, ще бъгнем хагилоги. 2 пъти, после ще бъгнем цялата игра. И честно казвам, нямам какво да кажа по време на зареждането на играта, така че направо. И ето ни в играта Poppy Playtime, добре? Не знам дали ще успея от първия път, защото... Така пак влизате тук. Падате. И тук ще го видите и на компютъра, и на телефона. Не знам дали бъгът. Бъгът става и на компютър. И тук заставате в ъгълчето. Добре. Няма да ми се получи от първия път. Никой не е роден научен, както казват родителите. Не стана от първия път. Пак чакаме лоудинг. Чакам вече 5 минути и въобще играта не се е заредила на телефона ми. Затова пак паузата. Пак сме тук. Окей. Нека пак да се опитаме. Другия бъг, който е втория, всъщност пак да му гледате, знаете кое е, казвам го. Ми се получи от първия път да започна да снимам. Тук заставам да го учите. Не! Защо? Добре. Точно за друг код. Какво се случи с играта? Чакай. Малко да забравя. Добре. Айде. Третия път. Този път се надявам да е успешен. Yes! Първи път успешен. Гледайте го. Какъв е. Хубаво дупе. Няма съмнение. Добре. Хайде. Изчезна. И сега и тук вече е зад вас. Знам защо изчезва ми се пързара. В момента е зад мен. Сега ще го покажа тук, както останах по една път, когато снимах. Това бях доста по-мъчен. Ето, той е зад мен. Вече е доказано. Сега е тук. Аде, добре. Тук да ставам. И тук. Ето. Ето го отново. Здравей, Хаги! Как върви? И сега искам да видя какво има от там, където идва. Защото и тук се заключва. Тук сте ми потъргали. И ето тук идва той. И аз мога да ходя тук. Тук някой е намерял. Там на шахти и защо мапа от играта се изструва. Но да отиваме към другия бъг. Който падаме тук. И той отново е зад мен. И този път отивам тук. Скачам. Окей. И правя така. Не!
Добре, третия бък леко не ми се получи. Опс. Леко ми се бъгна ръката. Ето я. Здрава ли си, мила моя ръчички? А другата? Това е брат? Добре. Ей натам. Изстрелят се натам. Окей. Оп. Играта ми лагна. Как лагна? Не мисля, че в предното видео познах касетата. В предния бък щяхме да ходим буквално ето тук. На тия долните. Къде ни откъде дойдохме, че се бърках? Да. Че не се е болесна тук. А там. Натам. Тук трябва да се блъсна. Да. Но това бяха двата бъга. Третия ще го покажа в друг епизод, където отново ще бъгнем в логи, защото е прекалено много паника, когато той ме гони. И така, благодаря, че гледахте. Ако искате още бъгове на различни игри, оставете едно харесване, абонирайте се, пишете коментар, защото сега играта ми лагна. Но сега ще пусна касетата и ще изключа видеото. Хайде, къде е касетата? Ето я. Добре, взех я. Ами, чао. Final log. In relation. Experiment 1006. The prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. These events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science. Whether those who are beneath us understand it or not. End of... Добре, казах ви чао, обаче мисля малко още да побъбря. Ще се опитам да издърпам тая възглавница. Възглавниците се дърпат. Не, да, ще бягам. Избягам! Не. Добре, нека видим синята и червената. Не знам колко бързо ще теглят мечника. И да бягам, никакъв шанс да ги надбягам. Добре. Има втора част на играта от Playtime. Когато излезе трета част, ще правим... Успея. Трябва да успея. Не, успях.
Ще успея. Попи, аз идвам. Попи, отвори ми вратата. Ей ти възглавницата. Попи, искаш ли възглавничка? Втората част. Моля, какъв е това? Опа. Ами... Да отиваме към края на играта. Чао. Бъдем след, че ще трябва да ходя в това, за да си спра видеото, но... Да. Супер. Айде. Довиждане.